Здравейте на всички, аз съм Спян Пейк и днес ще покажа как се теглите WonderFN. Значи първо влезете в Discord сервера ни, ето го WonderFN. След като влезете отидете на Download, теглите си ето този zip файл. След като го изтеглите, да отидете в Google и да напишете това Node.js. Node, да. Ето го, първият линк е. Теглите си ето тази версия. След като го инсталирате, си разархивирате този файл. Ето тук екстракт. Трябва имате WinRAR, нали? Ако го нямате, си стеглете WinRAR. След като си стеглите WinRAR и го разархивирате, отваряте го. Нали, това не го четете, защото аз ще ви обясня как да го направите. Значи отваряте тази папка. Вижте, тук има много файлове. Първо отваряте ето този файл и тук. Install. Тъй като го имам инсталиран, няма да го отворя, но вие първо не го отваряте. След като е готово, го минимизирате. Не го затваряте, минимизирайте го. След това отваряте ето този файл, Run. Този файл винаги трябва да го отворите преди да отворите играта. Install го отваряте само първия път, когато го изтеглите. Run също като приключи, аз ще го отворя. Вижте, трябва да изпише това. Това като е готово, го минимизирате. Сега отидете ето в тази папка и отваряте ето това. Вижте, ето лаунчер. Отваряте го. Тук, ако имате някакъв токен, го изтрите, защото не трябва да има токен там, но ако нямате, просто го стете. Така и цъкнете лаунч. Също не е малко време докато се лаунчне играта, така че ще превключа когато зареди. Ето така хора, както вижте, Fortnite зареди. Тук сте на тази страница, трябва да направите следното. Пишете си юзернейм. Аз първо ще напиша Спян на Пейки. Да. Накрая, след като се напишете юзернейм, пишете на maimunskola и gmail.com. Не е нужда истински имейл, просто името ви и след това maimunskola.gmail.com, за да поработи. След това тук пишете рандом парола и цъкате логин. И сега просто ще чакате да ви зареди. И така да вижте зареди, ето WonderFN, направен от Spiksa, Ивака и мен. И така както вижте, в момента сме в лоби. И преди да питате, не можем да влизаме в игри, нито да играем с други приятели, които имат Fortnite или Dev версията. И да, ето е мулти и имаме всеки скин в играта. Така че надявам се да съм ви помогнал и не забравяйте да влезете в Discord сервера ни и да ни последвате в TikTok. Довиждане!